Приказка за старото училище. Високо на платото над Варна се е сгушило едно селце. Някога то се е наричало Джаферлии. В него живеели хора, които с пот на челото си изкарвали прехраната по нивите. Сега това селце се нарича Кичево, защото погледнато отдалеч приличало на киче с букет. Това село преди 140 години се градиха мен, селското училище. Вече съм старо, много старо. Изградиха ме в двора на църквата с парите, останали от нейния градеж. Рано сутринта децата нарамили шитите от майките си платнени торби с учебници и комат хляб, поемаха по разкаляни от дъждове и мъгли кълдъръм към мен. Аз търпях с радост калните им цървулки. Никога не се сърдех. За мен нямаше по-хубава песен от детския шум. Годините бяха тежки и гладни, но жаждата за знания беше по-силна от всичко друго. Сутрин учеха, а след обед помагаха по нивите. Учителите бяха търпеливи и строги. И все пак децата ги почитаха. Постепенно учениците ставаха все повече. Стаите бяха малки и сумрачни. Затова първенците на селото решиха да направят нова сграда. Дълго време мислиха къде да ме направят, а някои дори не ме желаеха. Все пак се намериха учени хора, които показаха твърдост и отсякоха. Ще бъде. Решиха да ме направят на Мегдана, там, където всяка неделя ставаше хорото. Градиха ме дълго време. Не само тези, които имаха деца, но и хора, милеещи за науката. С каруци ходеха до града за материали. Всяка свободна минута работеха на строежа. Жертваха свободното си време и почивка. И аз постепенно гордо се издигах. Чаках с нетърпение да дойдат в мен децата. Каква радост беше, когато влязоха за първи път. Очичките на стотици тогава деца светеха с благоговение и радост, че имат ново училище. Днес се издигам подновено, с големи стаи, облени в слънчева светлина. Имам и компютри, и бели дъски, и всички удобства на днешното време. Вече съм старо. Костите ми скърцат, очите ми сълзят, но зная, че старите неща са най-ценни. Те пазят богата история, традиции и мъдрост, натрупана през годините. Зная, че имам сили и опит да предам всичко това на следващите поколения, защото съм съградено с много желание и любов, защото съм родното училище.